Златният язовец. Някога, когато света беше още млад, хората си набавиха храна с лов или събираха плодове и боровинки от дърветата и храстите. Те не отглеждаха собствени култури, защото земята била много трудна за обработка, а и вярвали, че това, което им предоставя земята, е предостатъчно. И когато настъпвала зимата, горките хора гладували ужасно. Земните феи видели това и ги съжалили. Решили да им направят събрание. Трябва да направим нещо за горките хора или ще страдат всяка зима. Защо сами не си отглеждат плодовете? Толкова е неприятно. Оплаквате ли се? Отгледах 3 дървета манго само защото едно дете искаше да яде по-много от тях. Оплаквате ли се? Отгледах 3 дървета манго само заради едно дете. Хубава идея. Добре, ще намерим начин да го направим. Един ден една от феите, Слънчоглед, имаше рожден ден. Тя ставаше на 16 и всички феи на земята трябваше да го отпразнуват. Ще дам на моята любимка тази красива синя рокля. Направих я така, че да изстои великолепно. Аз ще й подаря венец от най-красивите цветя. Щом се погледне в огледалото, ще ме запомни завинаги. Прекалено си себелюбив. Ами ти, Робин, какъв подарък ще й дадеш? Робин беше феята на всички птици и животни в кралството. Погледна подаръците, които другите държаха и леко се натъжи. Ами, още нямам нищо, но ще й взема нещо равно по хубост. Същата вечер седнала със своята приятелка елфката Ели. Разказвала на Ели всичко за красивите подаръци, които двете феи й донесли. Ти какво ще искаш да й дадеш? Бих искала да й дам нещо, което да я пази и да бъде до нея. Изведнъж Робин размахала с ръце и с магията си направила язовец. Язовец! Чакай, да го направим по-красив. Ели използвала всичките си сили и превърнала язовеца в златен. Той засиял и заблестял. А магията на Ели го направила още по-силен. Робин отишла на празника и показала златния язовец на Слънчоглед. Всички били толкова изненадани, като видели чудното създание. Не бях виждал толкова красив язовец досега. Защото е много специален. Само за Слънчоглед. Ще бъде нейн любимец и ще расте край нея. Слънчоглед кръстила язовеца Гулин, което означавало златен. Гулин бил много силен и бърз. Можел да тича с километри без да се измори и можел да копае дълбоко в земята с малките си лапи. Здравей, Слънчоглед! Виждам, че се наслаждаваш на деня навън. Здравей, сър! Толкова е топло, че излязох навън. Станало ли е нещо, Елдър? Струваш ми се огрижен. Нищо, просто хората. Хората ли? Така ли? Кажи ми, може да ти помогна. Помогни ми, ако можеш. И така той разказал всичко. И Слънчоглед се позамислила за малко. Ами ако пратим Гулин да научи хората, той може да копае и да оре твърдата почва, и да улесни хората, като ги научи на земеделие. Гулин? Да, би било чудесна идея. Но, скъпа моя, няма ли да ти липсва ужасно? Ще ми липсва. Но няма да го има само през деня. Вечер ще си у дома, което е добре. Нали, Гулин? Добре тогава. Утре ще го изпратим при хората. И така на другия ден Гулин се запътил доволен и любопитен към хората.
Всички гледали вторачено, защото не били виждали толкова красиво животно преди. Какво е това създание? Аз не знам, но наистина е красиво. Гулин обикалял доволно и изведнъж започнал да копае в земята. Какво прави това глупаво животно? Да не е обезумяло? Не знам, но съм любопитен да разбера какво прави. Гулин копал с голяма бързина и плам. Пръста хвърчала във въздуха и част от нея падала върху хората. Скоро силният язовец прекопало огромно парче земя и, щом станало вечер, Гулин погледнал нагоре и изчезнал. Какво? Ще остави земята просто така? Беше досадно! И нас целите ни изцапа! Знам, ясно! Щом се свечерило, хората също си тръгнали. На другия ден излезли от къщите си и видели Гулин да броди по рохкавата изкопана земя. Около него имало много малки птички. Вижте, върна се и си игра с птиците. Сега пък какво? И какво носят тези птици? Виж, хвърлят го на земята. Колко смешно! Смешното създание гази отгоре по цялата мръсотия. Гулин накарал всички птици да съберат всичките семена и сега ги засаждал в земята. Една от птиците пуснала едно семенце близо до жената. Това е семе! Можем да си го изпечем и да го изядем. Тези глупави птици съсипват храната ни. Не можем да направим нищо. Нека птиците правят каквото щат. Имаме предостатъчно семена за храна. И тогава започнало да вали. Птиците отлетели и Гулин също изчезнал. Хората също се скрили вътре. След няколко дни, две жени се прибирали към дома, след като били набрали плодове. Мразя дъжда! Особено след като онова глупаво създание разора земята и стана съвсем... лепкаво и кално. Аз не знам защо не... я виж тук! Малко дръвче е праскова. Ти си права. Ами това е същото място, на което птиците пускаха семената. Пак започна да вали. Да вървим. Втурнали се към къщите си и оставили малкото растение да расте. С течение на времето се появили много прасковени дървета с сладки, узрели плодове. Язовеца ли направи това? Явно е така. Значи от онези малки семена израстват дървета? Изглежда интересно. Хей, да опитаме ли? Хората били толкова очаровани, че започнали да отглеждат все повече дървета и растения върху обработваната земя. Разбира се, някои от семената изисквали повече време, а други изобщо не поникнали. Но хората били търпеливи и скоро се научили какво да правят. Имаме още плодове и още зеленчуци. Добре, че знаем как да гледаме повече растения. Благодарение на онова животно, което оре за нас, аз не бих искала да правя това. Да, но не ми харесва, че онова малко нещо е по-добро от нас. Имам предвид, не можем ли сами да си копаем? Не и само с ръце, не. Ако използваме камък или остра пръчка, тогава да. Едно животно не може да е по-добро от нас. Точно така. Язовецът е силен, но не може да готви и да чисти като нас. Ние сме умни. Щом той може да копае, значи и ние можем. И така хората започнали да копаят и орат земята. Това не им било лесно. И започнали да си изработват инструменти. Наистина е много трудно. Ау! Гърбът ми! Не спирай! Не забравяй! Щом то може, значи и ние можем.
Щом започнали да обработват земята, хората станали по-силни и работата им вървяла по-леко. Скоро язовеца и хората започнали да работят рамо до рамо. Ей, копачо, ще ми подадеш ли мотиката, а? Благодаря. Едно семенце тук, другото там. О, изненада ме, малки копачо. Копачо, какво е копач? Тъй като копай толкова много, го нарекохме копач. Но както хората започнаха да орат земята и да отглеждат все повече култури сами, сладкият Гулин започна да ги посещава все по-рядко и скоро изобщо спря да идва. С течение на времето, хората, които го познаваха, остаряха и започнаха да го забравят. Мамо, това е много трудно! Искам да си играя! И на нас ни е трудно. Но едно странно и красиво животно ни помогна. О, да, бях забравил за това. Как се казваше? Копка? Копач? Точно така. Копачът беше добро животно, което копаеше с всички нас и ни научи да сеем. Животно ви е казало как да отглеждате растения? Много странно. Не мислите ли? И къде се е дянало това животно? Не знам. Просто изчезна. Не го вярвам. Е, като се замисля сега, наистина приличаше на магия. Не е нужно да вярваш в това. Едно животно ни е научило да отглеждаме посеви. Много смешно. Трябва да разкажа за това на приятелите си. По този начин Гулин се превърна в приказка, която се разказваше по цял свят и децата я харесваха.